всичко на жените от Пирденския битов хор и групата Котири ще изпълнят за ораване. Пирденския битов хор ще представи Прощавай. Айде, още веднъж. Такачка. Майко, айде ти като най-възрастна. На теб да дойдат най-напред, пък тогава на нас. Айде, ще чакаме комисията. Айде. Добър ден, да сте живи и здрави. Този ден е най-щастлив, най-хубавият ден от цял свят. Кой дек се е родил тука? Тук ще го срещаме. Жълдавайте! Добре дошла, Кузе! Измина една година. Цяла година може сме си казали и хубави, и лоши приказки, но сега е момента да си опростим и да сме живи и здрави. Къде са джуманите, бе? Защо няма? Тия джумани. Пак да ни дойдеш. Зяпайте, баба, зяпайте. Така, да видим какво момче сега ще дадем. Хайде, отидой правите, отидой говорите и имате най-голямо време. Браво. Айде, Слави, дайте да видим сега какво сте направили. Айде, качка, майко, така, раздайте за здраве. Да сте живи и здрави, като година да дарим още с внучета. Хайде! Номер 24. Номер 21.
места. Номер 39, 41. Сега приканвам журито за неговото решение. Надяваме се, че те са тези, които ще продължат традицията с години. Всички ще получат поощрителна награда, но най-маничкото, което беше най-напористо, ще получи грамота и купа. Номер 25. Заслужени аплодисменти за номер 25.